1013 кг от декар добив от Царевица, ужена фирма Фаворит 97 в землището на Мадара. Хибридът е ДКЦ 5092 на Байер. На опитен парцел е представено портфолиото Царевица от бранда Декалп. Тук са 17 хибрида, като са от група по ФАО 300 до 460. Групирали сме хибридите да бъдат в основно средно ФАО, което е 340 до 420. Такива са хибридите като 4098, 4351, 4541. Имаме от хибридите, които са нова селекция 4709, 4943. От малко по-късното ФАО, които са 400-420, това са хибридите 50-75, 50-92 и 50-68. Кои са най-добре представилите се хибриди през тази жътва? В момента на полето имаме хибридите 40-98, който за момента пусна 940 кг. След него като рекордьор е 43-51, т.е. с 980 кг. Впечатляващи са резултатите и от един друг хибрид, който безапелационно е отличник във всички райони на страната – ДКЦ 4709. Царевицата била засята малко по-късно от обикновените срокове на културата. Заради падналия в този период дъжд, културата поникнала дружно. След това започнала да работи растителната защита на Байер. Приложен бил топ-продуктът – почвения хербицид Мерлин Флекс. С Мерлин Флекс успяваме да спрем конкуренцията на плевелите спрямо царевицата. Много добре контролира всички широколисни плевели и част от житните. При Мерлин Флекс е по-интересен страничният му ефект срещу балур от коренища, който може да побелее, да бъде силно затормозен и в крайна сметка да окаже минимални щети на царевицата. На по-късен етап от развитието на царевицата във фаза 5 и 6 лист, заради вторично заплевеляване, бил включен капрено. До момента технологията е безспорен лидер в опазване на културата от плевели. По този начин посева остава до края изчистен. Собственикът на полето е извел опит с най-новото попълнение в портфолиото на Байер – Monsoon Active – вегетационен системен хербицид за контрол на едногодишни житни и широколисни плевели.